Подкрепата за партията на унгарския премиер Виктор Орбан се срина и Фидес се подрежда зад опозиционната формация на Петър Мадяр. Данните на проучването на института Публикос показват, че партията Уважение и свобода има 24% подкрепа, с един повече от управляващите. Проучването на мозъчния тръст Publicos Institute, проведено между 11 и 18 октомври, показва, че Уважение и свобода има 39% подкрепа, докато Фидес едва 37%. Анализатори отбелязват, че това е голяма промяна в сравнение с преднината, която Фидес имаше на изборите за Европейски парламент. Тогава проучванията показваха 45 срещу 30%. Нуждаем се от промяна, за да направим страната по-приятна за живеене. По мое лично мнение, ерата на Фидес ни е омръзнала. Това, което правят сега, е наистина отвратително. Лидерът на дясноцентристката Уважение и свобода Петър Магиар, бив член на правителството, влезе в унгарската политика преди изборите за Европейски парламент през юни. Тогава той отправи сериозно предизвикателство към Орбан, възползвайки се от недоволството на другите опозиционни партии. Ние трябва да сме същата Унгария, която реши да обедини сили. Трябва да бъдем същата Унгария, която заяви, че е писнало от потисничеството. Ние трябва да бъдем същата Унгария, която не се страхува. Над 10 000 души се събраха на митинга на опозицията в деня, в който страната отбелязваше годишнината от бунта срещу съветското господство през 1956 година, потушен от Червената армия. Днес страната ни се ръководи от човек, който, подобно на нашите герои от 56-та, искаше изтеглянето на руските войски през 1989 година. Но днес, с почти всички свои действия и с всяко свое изречение, той обезчестява наследството от 1956 година, което е в основата на свободата и конституцията на Унгария. В речта си на митинга 43-годишния Магиар обяви стъпки за подготовка на партията си за изборите през 2026-та. Той обеща да изкорени корупцията, да инвестира в здравеопазването и образованието и да започне, цитирам, национален диалог с избирателите.